Македониjo, землjo скъпа и рождена. Македониjo, землjo скъпа и рождена. Твоите синове герои от бойното поле идат. Твоите синове герои. Когато вика и цифрите говоря, и боговете мълчат. И аз няма що да кажа, ето и обвинителния акт, ето и присъдата, няма да думам. И ще ти дам един адрес, който да се срещнеш с този човек, той ще дума. Ето и удостоверенията, сега ще ти дам и адреса. Това е телефона. Той е от Скопие, професор, учен, съпроцесник. С него ще направиш най-хубаво, не с мене. Само ако искаш да ме снимаш, снимай. Но ето обвинителния акт. Той е професор там, той може да говори. Съпроцесник. Заедно сме лежали, заедно сме съдени. Ето и удостоверенията за присъдите. От това повече, какво да ви кажа? Защо ви осудия? Казах. Ясно е, тук пише обвинителен акт за Македония. Това е Македония. Тук може да си четете. Това е едно време от Битоля дойдоха такива журналисти през 90-те години. Това не снима в един вестник и до там беше. Всичко замре. Така, ето. Това е младежа, който ще говори за мен. Ние сме македонци по рождение. Но до 56-та година се знаеше, че тук е Македония. И всички сме македонци. Но тогава политиката се смени и викат, тук няма македонци, това са българи и така. И тия, които ние се усещахме като македонци, бяхме подложени на гонене, на така. И той, нали, с една група ученици, като младежи на 17-18 години, правя една група, нали, и се занимава с разнасяне на литература, да се чете история за Македония, да се доказва, че тук е македонски. И за тази работа, нали, него, заедно с неговия съпроцесник Георги Поп Атанасов, сега е в Скопие, живее, и открива и държавна сигурност и ги процес и ги осъждат. Него на 10 години затвор, он е на 5 години. С него се запознахме в затвора. Аз по-късно от него, нали, също като македонец, разнасяхме там, пишехме лозунги, Македония на македонците, тук е македонци сме, македонци ще умрем и така натам, пееме македонски песни. Така. Обаче това на външните власти не се аресува и къде ела тук. И почва привикване там, до кога ще се занимаваш ти с тази работа, до кога. Така. И мене също в затвора ме пратия. И там се запознахме с него, изкарахме малко по-рано. Още от техникума се познахме. От техникума, ние заедно сме учили с него, но в техната група я не съм участвал. Нали? Защото аз съм малко по-голям, по-възрастен от него, бегал вече я. Нали така? Как по-възрастен? На години. Кой набор си? Но това не е по-важно. Наборе, бе. Не е по-важно. Говори точно. Не, бе, ти беше след мене като ученик, бе. И така. Изкараваме си там. Затвора, какво да говорим за затвора? Затвора като затвор, лишен от права, лишен от това. И там бяхме събрани, имаше разни такива националисти, българи, отявлени,
Ние бяхме доста солидна група македонци тук от нашия край, които се смятаме за македонци и влизахме там в спор с тях, даже стигахме до саморазправа, до бой. Нали? И така. И след излизането от затвора сме белязани, че сме минали през това, нали, то си върви с нас това. Къде като идеш, искаш да идеш на работа, прочете там, че това, и вика бегай, няма за тебе работа. И аз си спомням с мен един такъв случай, открива се нов завод там в Баня, я исках да ида там на работа и събрах всички документи и вика трябва да донесеш и документ за чисто минало. Неосъдуван. Че не съм съден, нося я от съда документа, не само като виде и вика, не, беги да те нема тук и така. И така, иначе за отбелезване е, че с обикновените хора, макар и българи, ние нямаме проблеми, нямаме нещо неразбирателство. Приемаме такива, каквито сме. Нали, дружиме си, я и в казармата, нали, като съм бил, на всички документи, които имам от това време, пише македонец, нали, на военна книжка, включително и на паспорта, пише македонец. Националност. Да, натурално македонец. И това продължава обаче до 1962 година. От тогава, когато сключвах я граждански брак с жената, кога да се подпишеме, одиме там в това отделение гражданското и почва сега, там вече минава всички процедури и трябва да се попълняват документите. И пише народност македонец, жената македонка. Не, вика, тук не може, трябва да се пише българин. Викам, ако пишете българин, аз няма, викам, такова да подпиша това. Ама не е разрешено, не е това. И вече с много зор там се разправи, се съгласия и на документа сега, който ми е венчалното фактически там от общината, пише македонец. Това удавах я на Стойко, той го е снимал и в книгата Табу го има там като документ. Какво да кажем? Винаги сте били така като отритнати от официалните власти, а не от обществото. Обществото и сега си не приема нормално. Нали, аз си дружа там, даже често се шегуваме на тая тема, сговаряме, имаме разбиране, имаме това. Но официалните власти, официалната политика не ги не приема и така. Вика, нема македонци в България. А ние доказваме, аз викам, ето, аз съм жив македонец, ако искаш пипни ме, викам да видиш, че има македонци. И така. То много за приказване има, нали, но това са неща, които се знае от всички. Тая политика, българското правителство демонстрира по всякакъв начин. Пък демонстрира. Поначало затвора е, нали, за демонстриране на насилие. Там трябва да покажеш, че си се послушен, че си се превъзпитал. Да. Какво друго? Ако има нещо да питате, питайте по-конкретно, да ви кажем. Колко години бяхте в затвор? Я бях 2 години, той беше... 4 години и 4 месеца. Гато Антон Югов падна от власт, Тодор Живков взима и двата поста, първи секретар и изкара помилване. И тогава, 62 година, за нова година бях в къщи. На кое место? Не си 64-та година те пусна на тебе. 62-та година я излезох. 62 година за нова година ме пуснаха. Може, добре. Аз съм сърдал, ти ми кажеш. Приемам. Говори точно. Точно говоря. Да. Я мисля, че така все едно да е. 64-та година по случай 9 септември дадо амнистия тогава и
пусна всичките, я мисля, че си от тогава. То си 62 по-рано. Нека да знаят, 62 година, тогава Тодор Живков взема от Антон Югов министерски пост и стана министър-председател и първи секретар на партията. И тогава той изкара указ, а в Старозагорския затвор и беше началник един майор Георгиев, македонец. Той е началник там. Всички македонци не пуснаят. Той е македонец, от македонския край, ама иначе неговото усещане не е било за македонец. Не знам, не съм имал моабет с него. Защото до някъде към 60-та година большинството от населението на Пиринския край се сметаше македонец. Всички документи за самоличност, за това беха за македонец. След това почна смената, нали? И тия, които беха по-твърди македонци, нали? Които по-не се изплашия от такова, си остана македонци, защития правото си. Но другите, нали, по-лабилна, тия почна, нали, да се наредят и за службица някъде, за работа, нещо, за облаги, за това. И почна и така. И сега така много голяма част от хората се усещат македонци, но за това пък, че съда не е обявил, че сме незаконни, че сме извън това. И хората се плашат и не искат да демонстрират своето македонско усещане. Да. Никогаш, аз за мене си казвам, че никога не съм се сметал друг освен македонец. И никога, нито за момент, някъде в някакъв разговор да съм проявил нещо отстъпление, да съм рекал, може и така. Нали? Твърдо съм бил винаги македонец. В разговори, в спорове, включително даже и пред надлежните органи, пред властта съм казвал, аз съм македонец, друг не мога да бъда. Баща ми, майка ми, там, дедо, баба, всички са македонци. Я не мога да съм друг. Но това трябва да се отбележи, да се знае, че понякога властта проявяваше малко по-снисходително, се отнасяше, сметаше такива за безобидни, нали, за... Безвредно. Безвредни. Например, първите години след излизането от затвора бех белязан, нали, така. Но след това мина там, след 66-67 година, почнах си развитие, не ми е пречено вече, не ми е казано, че ти си такъв, ти си онакъв. Може би искаше да ме приобщи народната власт за такова, но не ми е и пречено. Бил съм на работа, нали, живял съм спокойно, не съм такова. Така, до момента, имал съм, защото съм влизал в разни пререкания, така да го кажем с това, и гледане с друго око, но някакви последствия от тази работа не е имало, не съм наказван. Той си знае за него. Но и той беше, той го наприя там на поземлената комисия го турия да разтуре ТКС-та. Затвор като затвор. Аз съм бил и в Идризово в Скопие, нали. Ама българският затвор беше по-убав от Идризово. Вистина? Да. Как? 60-та година, нали, аз с още 4 мои другари бегаме през границата, нали, искаме да идем в Македония. Тук на нас не ни се дава възможност да бидем македонци и викаме, айде, че идеме па там, търсиме. И така, и бегаваме ние през границата, минаваме. Така, и оттам ни фана и в Идризово, се го казваха там при фатилище. Там за емигранти, реемигранти, повратници, не знам какво. И там 3 месеца не държа и после уния власти на СФРР
Там дадохме молба. Молиме властите на СФРНУ да ни дадат политически азил. Подписахме се там всичко и викат честито. Обаче една вечер дойдеха там жандарите и викат: "Сбирайте багажо на влако, Ниш, Димитровград." Една неделя от Димитровград седехме и там също в запор. И на другия ден сменяне от България дадено на Югославия там колко, 3-4 човека, и ние бехме 4 човека. Нас дадоха на България и така. Знаем, а по-късно, първите 4 месеци, които съм изкарал в Държавна сигурност, родителите не знаеха къде съм. Вече когато протече там изтрагата, така да го кажем, следствието, когато мина, и тогава баща ми бе извикали, дойде на свиждане при мене в София, в Държавна сигурност. Я бях на по-високо ниво от него в Благоевград, а мене в София. Во централата. В централата, да. По-учен от мене за това. Да. И после затвора вече с писмо на 2 месеци бех. Имаш право на едно писмо, на едно колече с охрана, такова, и един път да дойде баща ми или майка ми на посета. Колко души бевте во една келија? Ами в София бех сам. Сам в килия, а после в затвора бехме много, ама там вече работехме там на кариерата, добивахме камене и бехме там 30-40 човека в една килия. В една стая, наредени от тук, лежиме там. Затвор като затвор. Стара Загора е политически затвор. Стара Загора, той е голям затвор, обаче тия политическите си отделно криминалните. Обаче, понеже бехме смесени, имаше и възрастни, ние бехме млади, аз съм бил тогава на 22 години. Нали, бехме млади, имаше и по-възрастни, даже имаше някои, които бяха от 9 септември в затвора. Нали? Бяха по 16-17 години вече в затвора седели. И това бяха вземали решение младежите там до колко години да на отделана и го направиха Стара Загора младежки затвор. Нали? И там бяхме само млади, възрастни хора, възрастните ги дигна и кара на Плевен или на Белене ги дигна. Това не е затвора, а на кариерата. Затвора си остана, там имаш, беше и то, който се опита да направи преврат, на генерал Анев в Стара Загора беше. На Тодор Живков. Там на кариерата ни наприха младежки бригада, така се каже. Младежки затвор. И вече там младежите организира курсове там, нали, да се учиме там електроженисти, оксиженисти, други. Имаше назначи един възпитател, бивш офицер, това дойде там като възпитател, се занимаваш с културно-възпитателна дейност да упражнява върху нас. И отпреди да одиме в затвора се знаеме с него. Като ученици? Учили сме заедно. Сме учили заедно в един техникум. Как е на македонците за горското стопанство? Шумарско Там стопанство. бе. Сега да ни се представите со имиње и презимиње, од каде сте? Аз съм Станко Георгиев Илиев от село Баня, община Разлог, Благоевградско. Там съм роден, там съм живел, там съм семейство, фамилия създал, жена, деца, всички са там, в Баня. На колко години сте сега? Сега съм на 78. Твърдо 78 години. Да. А вие? Аз се казвам Борис Прегов. Борис Самуилов Прегов. И съм роден в село Елешница.
Разложка околия. Живея в град Банско. Баща ми се е изселил, когато правеха ТКС-то, се изсели в Банско, в Елешница. И там си живея, там са и децата, там всичко. И вие сте 78? Нагоре. Нагоре. Щом сме учили заедно, Кога след 66-та година, нали, режима малко олаби, стана по... И почнахме да одиме преко границата, да одиме на събори на границата, па и по Струмица, по Скопие. Когато бех в Идризово, следователо или следнико там, където беше, нещо му беше симпатичен и ми даваше много книги за читане. Нали, там съм чел от Стале Попов, чел съм едно книжле от Лазар Колишевски, "История, стварност и аспирации", нали, коя много ми допадна. Исках да я взема тази книжка и да я донеса тук в България. И одех в Делчево, нали, и поисках там да ме водят на библиотеката. И преровихме всичко там да бараме тази книжка, обаче не можахме да я намериме. Исках да я донеса тук, да я пусна между хората, защото Лазар Колишевски там много хубаво описва, нали, българската, сръбската, гръцката пропаганда за времето от преди 1944 година. Много хубаво и много поучително така чеше да е. Но не такова. Исках и други книги да донеса там, ама не срещнах разбиране от тия хора там да ми помогна да донеса тук книги. Въпреки че на границата можеше да ги взема, да не такова, но там, следователно там, нали, в Идризово беше добър. Много хубаво се носеше с мене. Много. И така си говорехме, нали, общи теми. Хубав човек беше, млад, сигурно 10 години по-стар от мене. Много добър. И доста редовно с вестници ме снабдяваше там, Нова Македония, там други, четех там. Доста се образовах и в Идризово. Добър другар съм с Ванчо Менджицки. Ванчо Менджицки. Нали? С него имаме там по Банско, Одено, нали? Аз имам Одено Делчево в Звегор, той е от Звегор, да? С неговия брат, нали? Той идвал тук, Иванчо. Имам книги от него. Аз съм бил много пъти, нали? Рекох, като съм работил с транскоп от Дитова. Да, и имам озеро там стоят. После, нали, даже, как да ви кажа, някак си съм раздвоен между уния впечатления, първите, които ги добих, когато ме върнава оттам и по-късно. Да. По това, може би, политиката е, така, ние сме жертва на политиката на големите. въобще не погледнаха към нас тия пиринските македонци тук с добро око. Там, в Скопие. Въобще не погледнаха добре. И даже и в момента имам чувството, че е също. Олойното поле идат, чия идат, по-църнени, погрозени, чия идат, по-църнени, погрозени, 300 грама ляца яли, и не ми се закусвали, 300 грама